Ниските температури и мократа пътна настилка образуваха много заледени участъци, а това доведе до катастрофи във Врачанско. Военна колона блокира пътя Враца Мездра тази сутрин. Заради заледен участък, лек автомобил се е завъртял на пътя пред колоната. Ударът успели да избегнат първите два камиона, но третият връхлетял върху разделителната мантинела. За щастие няма пострадали. Малко след този пътен инцидент тир се е завъртял в същия участък, но в другото платно и също се е ударил в мантинелата. Пътят бе временно блокиран, а на прохода Петрохан проблеми създаваха тирове, които въпреки целогодишната забрана за преминаване на камиони над 12 тона, избират трасето през прохода, тъй като е най-краткият път от Видин и Монтана до столицата. Но най-големите проблеми стават в прохода специално от недисциплинирани водачи на тежкотоварни автомобили, така наречените тирове, които въпреки забраните тръгват по най-прекия маршрут и създават много-много неудобни ситуации. Снежната покривка на Петрохан достигна над метър за последното денонощие. Силен вятър, образуват се навеща, но се работи постоянно. Чистят се пътищата, опесъчават се, около 24-5 автомобила работят тази сутрин. Прохода специално работа 4 автомобила. Шофьорите, които преминават ежедневно трасето, са свикнали с зимната обстановка в района и се движат с подготвени автомобили. Как е пътя според вас? Изчистен ли? Изчистен е, да. Нормален е за движение. Пътя е чист и опесъчен. Как се държат шофьорите на пътя? Има ли така... Внимателно се разминават, поне тези, които срещнат до тук, а тези, които бързат, аз ги лекичко ги давам им знак, че могат да вървят напред. Пътя е разчистен, да. Стига да има нови гуми, се движим. От Агенция Пътна инфраструктура апелира шофьорите да се движат с повишено внимание и съобразена скорост.